Радан Кънев, съпредседател на Реформаторския блок и новоизбран, т.е. отново преизбран председател на Демократи за силна България. Здравейте. Здравейте. Не се ли превръщате вие в специалист по мечешките услуги? Мисля, че дори не разбирам смисъла на въпроса. Сега ще ви го обясня. Преди подкрепихте Плевнелиев, сега подкрепихте Митов и Ненчев срещу Борисов и те и тримата се отрекоха по някакъв начин от вашата подкрепа. Казаха, не точно отрекоха, казаха, че е неуместно. Аз първо не съм чул такова нещо, но въпросът е доста различен. А то има ли в България смелост нещата да се говорят едно към едно и да се говорят наистина категорично в тази кризисна ситуация, която се намирахме. Аз слушах внимателно господин Цветанов и с много неща мога да се съглася. Но не мога да се съглася, че в момента българската външна политика или говоренето за международните проблеми трябва да бъде половинчато, трябва да бъде обрано, трябва да си затваряме устата. Напротив, сигурен съм, че, например, той не е казал такова нещо. Когато виждаме в съседна Турция... Той не е казал такова нещо, да бъдем точни. За обраното говорене чух много добре. Да. Така че точно, даже цитирам. Въпросът е колко активни трябва да бъдем ние в Европейския съюз и НАТО, колко категорична позиция трябва да искаме от Европейския съюз и от НАТО заради нашата собствена национална сигурност. И тук е темата. Няма интрига, няма мечешки услуги. Има същностен политически дебат. И аз, между другото, съм много доволен, че с този ход ние успяхме. Да ядосате Борисов. Аз успях да втвърдя позицията на Борисов и позицията на господин Цветанов, съвсем очевидно на цялата партия ГЕРБ, за да се каже много категорично, че България няма да си играе на балансьор. Защото малките нямат право да си играят на балансьори. Бедните, които нямат сили за собствено въоръжение, нямат това право. Българския национален интерес в момента е по-застрашен от всякога геополитически. Още повече виждаме тенденцията за сближаване отново между двамата източни императори, султана в Анкара и в Москва, руски император, което за българската национална доктрина е най-големия риск. Така че ние трябва да сме наясно. Нашата сигурност е НАТО. Ние не можем да говорим едно във Варшава, второ в Брюксел, трето в София, защото естествено българските граждани, голямата си част, имат силни връзки към Русия. Естествено, че има симпатии, които са от столетия. Те са част от образованието, те са част от семейното възпитание. Не можем, за да се харесаме, да говорим неща, които са политически несъстоятелни. Въпросът е обаче... Така че аз не виждам, трябва ли да бъдем... спор. Да, аз също не виждам спор. Въпросът е, трябва ли да сме по-католици от папата, обаче в такъв непрегнат момент? Нашият интерес, а не папата, е да бъдем много категорични, да разчитаме изключително ясно на много силна подкрепа от НАТО в Черноморския басейн. Защото Черноморския басейн се превръща в една от горещите точки на света. И ние тук живеем. Не германците, не американците, ние. Господин Цветанов, само след секунда искам да задам един важен въпрос. Точно в тази връзка. И въпросът е ясен. Чухте Орхан Памук какво каза. Той каза, самотни сме. Той каза, ние поискахме Европа, обаче народа поиска друго. Това ли е проклятието на Реформаторския блок? Това ли е проблема? Че един тесен елит иска едно, а мнозинството иска друго? Не, съвсем не. Вижте, прозападната ориентация на България. Нека да използвам терминологията от Възраждането. Това да бъдеш равноправен член на семейството на свободните европейски народи е основата на българския национализъм. Тук говорим за масово, всеобхватно, патриотично движение, а не говорим за нищо елитарно. В Турция пътуването на Запад в този смисъл може да е елитарно. Само че в България, вижте, средата на 19 век България се сблъскват три коренно различни възгледа. Единият е България като основен елемент от Османската империя, по австро-унгарски модел. Дуализъм. И той има сериозна подкрепа, особено в буржуазията тогавашната. Защото тия хора продават на целия османски пазар. Те знаят защо го искат. Другия възглед е универсалната православна империя. Със столица в Петербург, която някой ден да се премести в Константинопол, когато руснаците превземат Константинопол. И ние да бъдем част по същество от този руски проект.
Третия възглед е това, което тогава се нарича национализъм. Левски, Раковски, Стамболов, най-видните представители на българския национализъм казват не. Двете източни империи са заплаха за България. Техните домогвания на Балканите са най-голямата заплаха. Балканите трябва да влязат в Европа. Постигната е през 2004, през 2007 година, постигната е политическата цел на българския национализъм. Въпросът е, че тя трябва да бъде защитавана, защото имперското мислене, повярвайте ми, и в Турция, и в Русия, не си забравят целите. Те умекват, те се променят, но не се забравят. Има ли спор по това, господин Цветанов? Кратка реплика, моля. Аз искам да направя лек коментар по казаното, защото то не съответства на това, което казах преди малко пред вас. Що се касае до обраната позиция и политика. Аз визирам Турция. Позицията ни срещу Турция. И тук мога да ви кажа категорично, връщайки се в началото на вашия отговор и въпроса, който вие зададохте за Митов и Ненчев. Нека да кажа, че министърът Митов се е разграничил от ДСБ, когато е напуснал тази партия. Ние не говорим в момента за тази подкрепа, която всъщност е действително мечешка услуга. Защото как може да си представите една малка формация, каквато е ДСБ, да втвърдява или да прави политиката на ГЕРБ? Това просто логически е невъзможно. И тук искам само да заявя нещо, което е много важно, защото това обиране го имам в предвид. Случвало се и малки формации да правят големи неща. Това е в България особено. Искам да кажа, че пък силата на малки е, че може да говори всичко. Защото нищо не зависи от него. А мъдростта, която трябва да има големия, е да може да прави национална политика, защото само един въпрос искам да задам. В момента вие казвате за Турция и вие говорите за НАТО. Само да ви кажа, че Турция е втората по големина армия, която е член на НАТО. И в момента великите сили са достатъчно дипломатични, въпреки всички тези дефицити, които в момента виждаме, че може би се отварят. Да. Но ние трябва да застанем за законно избраните институции от проведени избори, които са признати, и разбира се, трябва да се противодейства на... Да, всъщност НАТО е и Турция, нали така, господин Кънев? Естествено, че А вие го сложихте при императорите и падишах. То едното не изключва другото и това за България е много сериозен риск. И трябва да си даваме тази сметка. Защото не можем да сме спокойни, когато на нашата граница се уволняват 3000 съдии или 15 000 учители, университетски преподаватели, всички ректори на университети. Не, излиза, че сме влезли в НАТО при падишаха. Така излиза от това. Излиза, че света се променя и аз сутринта много внимателно слушах интервюто на премиера Борисов и тревогата му от това, че света се променя и нещата не са тези, които бяха преди 10 години. Не живеем в този свят или преди 15 години, когато си мислехме, че всичко е еднопосочно и че пътя е само напред. В момента виждаме огромен регрес и в Русия, и в Турция. Отстъпление от здравите институции на Турската република, което може да е съвсем непредвидимо за нас в непосредствено бъдеще. Да, ама това не означава, че не трябва да внимаваме по въпрос, който касае... Господин Василев... Между другото, ако господин Цветанов ще говори вместо мен, мога да дам тази възможност. Имаме достатъчно съвпадащи позиции. Вече е коренно променена. Само да напомня на господин Кънев, че в Турция в момента има около 3 милиона бежанци, които турското правителство изпълнява ангажимента си, договорен с Европейската комисия и с Европейския съюз. Господин Кънев, връщаме нещата при вас. Реформаторите, какъв кандидат за президент избират в момента? Равно отдалечена фигура или партиен кандидат? Кандидат, който е подкрепен и от ГЕРБ, или кандидат, който е подкрепен само от реформаторите? Защото чуваме от вас и едното и другото. Дали може да бъде подкрепен от ГЕРБ, аз изобщо не се наемам да коментирам. Не, въпросът е какво търсите. Преди първи тур обединение на всички десни или търсите партиен кандидат на реформаторите за първи? Ние в продължение на една година, мога да говоря конкретно за себе си и за демократия силна България, търсихме възможност всички десни да бъдат обединени преди първия тур. Есента на миналата година аз предложих първични избори в формата на ЕНП, а по-късно по два начина. Веднъж с предложението заедно да подкрепим независима кандидатура на господин Плевнелиев. Втори път с предложението да се търси подобен политически профил, след като той няма това желание. Достатъчно ясно показахме, че желаем
БСП да бъде бита на първи тур, ДПС да не участва в ребуса на президентските избори. След няколко отказа на партия ГЕРБ, днес виждаме две странни неща. Първото е, че господин Борисов казва, този разговор е отворен, той може да се води, но може да се води след като аз преосмисля до септември. Извинявайте, това е много несериозно. Ние в момента сме в процедура на номинация на кандидат за президент и няма как да чакаме до септември. Разбира се, той може да прати господин Цветанов като шеф на щаба, нашия граждански съвет да проведат консултации. Също е гражданин господин Цветанов и господин Борисов, всеки от нас, независимо, че сме политици. Но няма как да чакаме до септември, за да се проведе разговор. Още повече, незабавно след интервюто на господин Борисов, излиза през съобщение, че Националният щаб на ГЕРБ вече печата листовките, организира откриването, което е чудесно да се подготвят отрано. Но двете неща се бият жестоко. Така че явно господин Борисов не е бил искрен, защото Националният щаб си печата. Но да се върнем на това тук има пряко така. Ето го Националния щаб. Защо обвинение? Напротив, има похвала господин Цветанов. Само да кажа нещо. Местните избори, които бяха проведени 2015 година, там също се говореха някои теми, да можем да се обединим по някои кандидати, които да бъдат общи. Извинявайте, но Реформаторския блок нямаха единна позиция. ДСБ имаха позиция по определени кандидатури, които искаха да бъдат подкрепени от ГЕРБ. Давам за пример Варна, Чавдар Трифонов. Чавдар Трифонов за тази идентичност, която имаше и профила, по който те го бяха избрали, след като положи клетва за общински съветник, той се разграничи от ДСБ и от Реформаторския блок и каза, господа, аз съм... Може ли в сериозен момент сме да слушаме истории от миналата година, които на всичкото отгоре са откровена лъжа? Кога сме искали да подкрепяте? Вие имате действащ кмет във Варна, ще искаме да подкрепяте Трифонов. Разговорите, които водихме... Защо лъжете? Как лъжем, господин Кънев? Вие лично го искахте от мен това. Подкрепа. Вие с действащия кмет във Варна да подкрепите опозиционния кандидат. Как ще стане тази работа? Само да кажа, че... Да се върнем на сериозен разговор. Аз искам, господин Кънев... Каква е целта на Националния предизборен щаб? Всяка една партия, добре структурирана и организирана, трябва да има яснота каква е концепцията за правене на избори. Ние знаем какъв е нашия профил, знаем какви трябва да бъдат посланията, които трябва да бъдат излъчени към избирателите и те няма да имат никаква промяна от това дали ще бъде кандидат, който ще бъде на ГЕРБ и кандидат, който ще бъде възприет от всички десно мислещи демократични. Важният въпрос е, господин Кънев, вие реформаторите имате ли общо мнение, защото изглежда, че нямате? Това искам да кажете категорично да или не. Аз днес не мога да отговоря на този въпрос, защото видях едно много бързо залитане към идеята за общ кандидат и заедно с Патриотичния фронт, който ние от ДСБ съвсем ясно изключваме възможността да имаме общ кандидат с Патриотичния фронт. Не веднъж съм го казвал. Така че първо не мога да не отговоря нещо на господин Цветанов. Какво каза той? Че ще са готови листовките, слогана, профила, всичко? И през септември този кандидат може да се окаже общ. Тоест, може да отиде някой да се помоли на ГЕРБ да ги подкрепи. Сигурно ще има и такива хора. Ма вие знаете ли как се прави кампания? Не се съмнявам. Обаче, тук искам да кажа нещо много по-съществено. Кандидата вдясно, който трябва със сигурност да е алтернативен кандидат, който трябва със сигурност да е коректив, защото ние имаме ясна разлика във възгледа за стабилността в България. И то в наистина тези много, много трудни времена, в които и много неща трябва заедно да решаваме. Така че няма как кандидата да не е граждански по своята същност. Разбрах. Няма как да сте разбрал, защото не съм си довършил мисълта. Въпросът е, че дали има разногласия вътре в Реформаторския блок или няма по тая тема. Прав е господин Цветанов, миналата година доста сме се излагали с вътрешни разногласия, както и тази година. Същественото е дали има фигура, която може да наложи в България този дневен ред, да е убедителен коректив, да е гарант за реформата в правосъдието, защото там е големия проблем в България, без всякакво съмнение, както и да е ясен гарант на това, че ще се търси стабилност чрез здрави институции, а не стабилност чрез здрави мускули. Това е много различно. Само едно изречение. Аз благодаря на господин Кънев за това откровение, че са се излагали 2015 и в момента се излагат и 2016. ГЕРБ не иска да се излага заедно с Реформаторския блок. ГЕРБ ще носи своята отговорност с
кандидат, който ще стои цялата партия, над 1 милион избиратели, които са гласували за нея, и ще отворим възможността за диалог с всички тези, които искат да мислят държавнически и мислят за бъдещето и приоритетите на страната. Господа, вие двамата винаги сте се скарвали в Панорама. Ако искате, скарайте се отново, но да кажем категорично... Аз не смятам, че ние в момента водим един разговор и нали, вашата мотивация винаги е да има повече емоционален заряд. Да, добре. Поемам отговорността за това. Въпросът е, обаче изчистват се две съвсем различни концепции. Кандидат на ГЕРБ, търсене на кандидат в дясно, който не е подкрепен от ГЕРБ. Разбирам ли ви добре или не? Аз мисля, че да, съвсем разбрах. Ясно е. Ама вижте, господин Василев, благодаря ви за този хубав разговор, защото и аз сега разбрах. Защото сутринта господин Борисов каза друго, но сега чух съвсем ясно, ГЕРБ не желаят да се излагат с реформаторите. За мен това категорично е добрия път, защото ние сме в процес на номинация. Ама вие го признахте, господин Кънев. Вие го признавате, не го признавам аз. Вие го признавате. Аз говоря само истината. Значи, защо да лъжем хората нещо, като не е наред, то не е наред. Добре. И очевидно е нужна една гражданска консолидация, за да се избегнат тези партийни. Ами когато изясните позицията си, можем да говорим. И мога да дойда да разговарям и с гражданския ви съвет, и с всички вас. Добре.